Мой любим български филм е Козият рог на Методи Андонов. Матриархат на Георги Мишев и Людмил Кирков. Не мога да избера между Кърдецът на Праско и Всичко е любов. Без да изненадваме никой, мисля, че Оркестър без име е нашият любим български филм. Прасета не може, кучета и котки може. Ще настаниме гостите роднина, милиционер. Само, че тя сметката не излезе така. Тя излезе роднина, 2 милиционера. Една реплика, която може да стане емблема на целия социализъм. И тя е една боза от 6. Но наистина, Прасенце Касичката много често се сещам. Въпреки че смътно си го спомнях доскоро, след това го гледах на ново Закон за защита на държавата на Зако Хеския, който Черкелов прави чудесна роля. Освен Апостол Карамитев и Руси Чанев, двама актьора, които наистина играят. Ще кажа и двама други любими, които не играят и са отвъд играта. Това са Георги Парцалев и Невена Коканова. Иван Иванов. И Невена Коканова завинаги. За мен единствен и неповторим, това е Стефан Данаилов. Гоше, аз и на война съм бил. Там бомбандират, пък спрат. При тебе спиране няма. При 12 кокошки яйца от пазара купуваме.